Здравейте! Днес ще ви представим фурната за вграждане Занкер. Тя е произведена в Германия в заводите на Зануси и АЕГ. Фурната Занкер впечатлява с елегантен и модерен дизайн. Комбинация от нераздаема стомана и черно стъкло. Тя ще се впише идеално в съвременната ви кухня. Разполага с капацитет от 65 литра, 8 програми за готвене, включително горно и долно печене, вентилатор, грил и размразяване. Енергийният ти клас е А2 пъти плюс, има практични пуш бутони. Ако търсите надежна и стилна фурна, която предлага разнообразни функции и лесна поддръжка, Занкер е перфектният избор за вашия дом. Купи изгодно само за 459 лева на купиизгодно.com или на място в магазина ни в София, Люлин 3, блок 342. Бройките са ограничени. Не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за още технологични ревюта. До скоро!